Добре дошли в залата на Съдебен спор. Здравейте и на вас, уважаеми зрители. Аз съм Нана Гладуиш, това е пристъп Ивайло Спасимиров. Здравейте, много ми е драго. Аз започнах офицерски. Да. Спасимиров. Любчо, имаш право на едно съобщение. Пожела го, ето, изпълняваме желания. До Коледа изпълняваме желания. Слушам те. Днес е рождения ден на капитан Петко Войвода, роден в село Доган Хисар, деде е Гачко, Беломорска Тракия. На това... Преди ми са 168 години. Благодаря ти, че ни го напомни. Важна дата. На това госпожа Фандъкова ли те научи? Аз съм е научил нея на това нещо, не тя мен. По работа. Връщаме се отново тук в студиото. Днес ще разгледаме тежко дело. Майка на 4 деца твърди, че синът ти избягал от приют, където бил настанен. Момчето било открито след няколко месеца и разказало, че живяло в жилището на 33-годишен варенец, който блудствал с него. Но преди да разберем подробностите, нека заедно се припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищецът доцент Симеон Цветанов бе завел иск срещу професор. Идват да си представят кандидатурите, тази госпожа казва, аз толкова ги обичам, моите докторати. Виждам, че някакъв вид, нещо на инфантилно започва да прилича, разбирате? Ответникът професор Ренна Диогерова се представляваше от служебен защитник, който успори иска. Този господин е бил докторант Камбан в периода 2007-2010 година и заради ваш неверен доклад е бил сменен патрона на общежитието. Вас за такива глупости, извинете, той ме заблуждава. Ищецът спечели категорично моралния вод, но загуби делото. Вашите твърдения не са доказателства. Предвид на изложеното, съда определи, отхвърли иск като неоснователен и недоказан. Закривам заседанието. Свободно сте. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочи вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищцата Виолета Калудова. Ищец Виолета Калудова от Монтана завела иск срещу мъж, който се грижил за сина й. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Емануил Бастрев. Ответник Любомир Георгиев не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Добре дошли, адвокат Бастрев. За първи път сте в нашото студио. Да, за мен е удоволствие. И за нас е удоволствие. Харесва ли ви? Абсолютно. Как се чувствате? Като вкъщи. И изобщо не се очудвам. Да. Добре, да ви стисна ръка за добре дошъл. Да, също. И се надявам това да е първият от много други случаи. Добре дошли на вас. Как сте? Добре. Сигурна ли си? Да. Аз минавам на ти, ако ми позволиш. Добре съм. Добре си? Да. На колко години си, значи? На 13. Кой вика? Малко. Наистина. Надявам се да ни разкажеш всичко, защото живота ти е изпъстрен с много неща. Да. 4 деца. Днес ще се занимаваме с едното, за което казваш, че е станало жертва на блудство, но и при другите има какво да се каже. Да. Да, знам, че е да. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, ищцата Виолета Калудова или Любомир Георгиев, който е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният телефон, който е 088-63-63-444. След кратко прекъсване ще видим и ответната страна в спора, както и разказа на детето. Останете с нас. По какъв начин те накара да се почувстваш несигурен или обиден? Ами всеки ден се опитваше да ми дърпа ръката към него. Опитваше се да направи полов контакт. Полов контакт? Да. Само се опитваше, но не стана. Той беше гол или? Ами не, по боксерки. Здравей!
Здравейте! Отново продължава излъчването на 424-ти епизод на Съдебен спор. Ищата Виолета Калудова е завела иск срещу бив съсед, за когото твърди, че блудствал със сина й. Ответникът Любомир Георгиев се представлява от служебно назначения адвокат Емануил Бастрев, който оспорва иска. Виолета научила за случилото се от своя син, който с гръб застана пред камерата ни. Вижте го. Познаваш ли Любомир Георгиев? Да. Откъде го познаваш? Ами, значи, аз кака преди ходихме пред него. Тя може да познаш него. Какви отношения сте? Ами, в момента не искам да го виждам. Огорчи ли те по някакъв начин? Ами, да, гадно ми е вече. Добър човек е, но с тя работа, които прави, не. Да. Би ли искал да разкажеш какво е правил с теб? Не, добре. Значи, бях избягал от дома. И нямаш къде да отида. Ти си настанен в приют. Да. И бях избягал там. И той дойде, ми кажа, избягай, пък аз ще направя всичко възможно, да се оправиш такива ни работи. И аз му казах, добре. Няма проблеми, така. Ти си избягал и къде отиде да живееш? При Любомир. Колко време прекарахте заедно? Ами, почти една година. Близо една година? Да. През това време майка ти не те ли търсеше? Полиция? Ами, полиция. Кака. Мама. Ма търсиха. Ходеше ли на училище? Ами, известно време, да. След което? След което спрях да ходя. Да, след той. Спрях. Бил си в жилището в дома на Любомир. Да. С кого друг? Майка му. Сестра му. И сестра му има две деца. Бяхме с тях. Те ставаха ли свидетели на вашите отношения? Не. По какъв начин те накара да се почувстваш несигурен или обиден? Ами, всеки ден се опитваше да ми дърпа ръката към него. Опитваше се да направи полов контакт. Полов контакт? Да. Сам се опитваше, но не стана. Той беше гол или? Ами не, по боксерки. Почти. Гол. Ти показа ли, че не желаш това да се случи? Ако, значи, когато го е правил това, веднага отивам в другата щайчка. Винаги, когато го направи. Колко такива опита е имало? Ами, доста. Много. Ти му показваше, че не желаеш, че се съпротивляваш и въпреки това, той продължаваше да бъде настоятелен. Да. Спрямо те упражнявал ли сила, закани, заплахи? Не. Не. Изкушавал ли те по някакъв начин? Казвал ли ти, ако нещо направиш или не направиш, че ще получиш облага, че ще ти даде пари или нещо друго? Опитваше да ми подкупва. Много пъти. Правил е опити за сексуален контакт, но са били само опити. Тези му намерения не са се реализирали, така ли? Да. Всичко това преживяно, как ти се отрази? Ами зле. Гадно. Ти не се ли оплака на близките му, с които живеете в едно жилище? Не. Защо? Не знам. Страхуваш ли се? Да. Да? Да. Ответникът Любомир Георгиев отрича да е блудствал с момчето, към което изпитвал силна привързаност. Заяви, че Виолета му е направила нотариално заверено пълномощно да се грижи за сина й, а в последствие е искала да му го продаде за 20 000 лева. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов.
Здравейте, прощавайте, Любомир Георгиев. Не вкъщи. Кога ще се върне? Не знам, сигурно. Утре. Утре? Утре не знам за какво. Не се ли прибира? Не съм дължа ви. Нещо притесни ли ви? Познавате ли неговата майка? Не я познавам. Сега я виждам. Вие сте господин Любомир Георгиев. Да. Тя уведоми ли, че ме разследваме в прокуратурата и ви имате разрешение да... Като за начало ми позволете аз да ви се представя. Да. Жор Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. Чудесно. С нас се свързе Виолета Калудова. Тя твърди, че нейният син е живял във вашето жилище против волята му и без нейно знание и съгласие в продължение на близо половин година. Вярно ли? Дали е така? Искам да чуя вашата гледна точка. Аз казах нейните твърдения и вие ще ми кажете дали тези твърдения отговарят на истината. Насила ли го държах при мен? Като изчезнал дома, къде беше? Синът на госпожа Виолета Калудова, която е до вас, ми каза, че той ви е споделил за намерението си да избяга от дома и вие сте казали, че ще се погрижите за него. Когато избяга, ще го скриете у вас. Това ли го твърди? Момчето го каза. Лично с него разговарях. Това той го каза? Да. Каза и нещо друго, изключително притеснително, което е престъпление. Че сте го карали да извършва интимни ласки с вас. Да правите и секс. Колкото разбрахте, не са негови. Момчето ми го каза. Там го казал той. Значи говорите с него тук. Аз вече говорих с него. Сега е ред да поговори с вас. Слушайте него тук. Има ли причина да избягвате отговора на въпроса? Извършвали ли сте блудствени действия с непълнолетно лице от мъжки пол? И ако ви кажа истината, ще повярвате? Опитайте. Опитайте да ме убедите. Това не е вярно. По неговите думи, това се е случвало многократно. Дали някой ще го повярва? Опитайте се да убедите тази майка. Защо е да ви набеждава в престъпление, което твърдите, че не сте извършили? Не мога да нарча майка. Какви са ви впечатлението от нея? Не се грижи за децата си. Тази жена е родила 4 деца, като 2 от тях са в приют. 2 от нея са в приют. Не са... Да, вече са 2. Господин Георгиев, нейният син беше ли във вашия апартамент, във вашето жилище? Живява при мен и грижа се за него. Има... Какво основание се грижихте? На какво основание се грижите за това момче? Проверете всичко. На какво основание? Тя ли ви помоли? Вие ли взехте инициативата? Значи, първото, което аз не съм първия, който се грижи за това дете, понеже тя не полага грижи към него и не само към него, към нито едно дете. Не съм само аз, който се го питал някак за да го спаси дете. Детето ли ви помоли да живее у вас? Вие ли предложихте? Мощно от нея взимаме 100 и кусура лева за това пълномощно, за да запиша нейното дете на училище. Аз съм ти взимала 100 и колко лева. Има ги в досъдебното производство, както ме пращат по***. Добре. Нотариално ли е заверено пълномощното? Нотариално заверено от нея. Пазите го този екземпляр. Да, при адвокати ми се обаче ви. С какво ви упълномощава? Моля? Има ги насякъде, има ги в стан. Те с пълномощното ги на насякъде. Проверете документи и тогава елате да ми говорите такива неща и да слушате ние. Господин Георгиев, това, че нещо ми е казала, не означава, че приемам думите за чиста монета. Факта, че си направих труд да се свържа с вас, помогнете ми да разбера фактите. В момента не ме улеснявате. Господин Георгиев, за вие сте... От нея на благодарност, както и от на всички, както и на мъже, който всъщност се опитал да го убие. Мато няма значение. Опитал се. Тя се опитал да убие бащата на децата си. Да, пред децата си го заколи, така и... Така и не получи никой на наказание. Това не е вярно. Аз не съм наръгла никой. Добре. Добре. Кой щупи ръката на Доротея с бой, с пръчка? Кой щупи ръката? Прибил... С пръчка за 5 лева, защото си бил изкарал и си ги изхарчил. Аз съм ги прибил. Били ли сте децата си? Айде търсете, защо? Господин Георгиев, отговорете ми, ако обичате. Родителите на 14 годишното момче през всичкото това време... Той в момента на 13, не на 14. 14 е в момента. Ти даже не си знаеш възрастта на детето си ли бе? На 14 в момента. Вижте, по-същественото е друго. Господин Георгиев. Господин Георгиев, не е нужно да разкриваме лични данни, моля ви. Въпросът ми е, позволете ми да ви попитам. Колко време детето прекара при вас? Значи той е от периода някъде около юни месец. Миналата година. От юни миналата година до кога? Докато тя не го закарва в дома. Кога се случи това? До 22 октомври. До 22 октомври. Да. Според майката хронологията е друга. На 22 октомври детето изчезва. И следващите 6 месеца е бил при вас. Тя видя ли го тук? Да. Това нещо и от съда ми го казва, от полицията ми се обади. Тя видя, че е тук, така
Детето го твърди така. Полицията ти дават такива сведения. Виж кое, едно дете винаги ще каже истината, отколкото един... Родителите на момчето знаеха ли, че вие се грижите за него? Родителите на момчето знаеха ли, че вие се грижите за него? Не само тя, не само баща й. Става въпрос и за Леля и също беше уведомена. Те са поддържали контакт с момчето. Другата моделя, която от Германа, всъщност даже не е познавам, но и с нея съм държал контакти. Тя също знаеш, че не при мен се грижи за него. Има, пак ви казвам, снимки във Фейсбука. Семейен ли сте? Не, не съм семейен. Ходите на работа, предполагам? Да. Посилите ли вие да се грижите за момчето? Да. Какво кара един мъж да се грижи за едно непълнолетно момче? Защо се грижа само аз? Не знам дали вие Да, но така или иначе за един продължителен период от време. Какво ви свързва с това момче? Общи приятели. Пак ви казвам, той не е живял само Вие на колко години сте? При други хора. Много хора са полагали. На каква възраст сте вие? На 33 съм. Вие сте на 33 години и твърдите, че сте приятел с едно момче на 13 години, според майката на 14 години. Какво може да свързва двама души, които имат толкова голяма разлика във възрастта? Смисъл? Какво приятелство ви свърза с това малко момче? Какво приятелство? Това е грижа, бе, хора. Грижа. Мале, добре. При толкова роднини, майка, баща, лели, социални работници, вие решихте да поемате грижите. Нали, това правим в момента. Изясняваме фактите. Аз ви питам тук, не ви нападам. Аз ако ви нападам, ще ви изям. Аз в момента разговарям спокойно с вас в стремежа си да разбера фактите. Добре, и ви къде снявам. Какво е интересно? Добре, да питайте му. Родителите знаеха ли, че детето е тук, ви попитах? Да. Категорично му, пак ви казвам пълномощно, видел съм баща му, виждал съм с баща му. Тогава кой преустанови... С Леля му също... Кой преустанови, господин Георгиев, съжителството с това момче? Смисъл? Кой го взе, момчето ли си тръгне или някой го взе от вашия дом? Как, кой го взе? Кога? Живял е при вас продължително време. Така. Как се разделихте с момчето? Той е дошъл във вашия дом. Кога и как си тръгна? Първо го оставих при нея. За една седмица, защото баща му дори почна да дига тук скандали в къщи, закара го в Монтана при нея. Стоя около, тази дни е около точно 5 дена, след което отидах да го прибера. Тя дойде с нас тук във Варна. Значи аз го настаних в дом Гаврош и от Гаврош, където изчезна, след това кой го намери? Това ме интересува. След 22 октомври, когато ти го взема от дом Гаврош, къде го заведе? Дом Гаврош, как видя, че аз го взема? Това го има написано, бе, човек. Къде го има написано? Момчето ми каза, че многократно сте бил по боксерки. Не знам дали такова бельо носите. Добре, чакай само първо да ви изтушнете. Значи пак ви казвам, има две деца в къщи. Едното на 4 години, другото на 9. Сега ще стана на 10. Така, момчето каза, че никой друг не е ставал свидетел на тези ваши отношения. Нека да довърша. Момчето казва, че вие сте бил по боксерки. Многократно сте му взимали ръката и сте я слагали върху половия си орган. Да, четах и тези неща, които са писани във автора. Но... Как си ги обяснявате? Ами пак ви се опитвам да ви го обясня на вас, че не мога да се го обясня. Нямате обяснение. Пак ви казвам, значи в тези обяснения... Казвате, че вие сте един добър загрижен човек, който се грижи за чуждото дете. Това за кой говори? И следващия момент, то ви се отблагодарява, като ви набеждава в престъпление, което твърдите, че не сте извършили. Именно. Значи знаете фактите какви са. И не само... Добре, няма значение. Не искам да говоря против него точно. И няма да говоря против него. Единствено, което ме е кофти, че чувам, че и той го казва това нещо. Между другото, знаете ли, че тя ми искаше 20 000 да ми го проведе сина си? Има го във Фейсбука. Написано е във Фейсбука ми това. Айде, докъси го, изкарай телефона. Във Фейсбука. Какво ми казахте току-що? Че една майка иска да продаде сина си за 20 000 лева. Питайте и дъщеря Доротия, тя си писа тогава в момента с нея. Когато тя каза, каже, но не е отворен Варна, за да ми плати 20 000, тогава ще му дам сина ми. Когато беше момчето в кризисния център. Само желание да помогнете ли на момчето или имате някакъв нездрав интерес към него? Изпитвате ли някакъв нездрав интерес към нейния син? Изпитвах голяма привързаност. Не искам да казвам друга дума, защото ще разберете погрешно. И се още държа... Другата дума каква е? Привързаност, това каза. Само привързаност. Тази привързаност включва ли и интимност? Как да ви отговоря на такава глупост? Обясните ми как да ви... Приемете, че съм глупак и ми отговорете откровенно. Не. Напълно откровено, не. За да разберем коя от двете спорещи страни казва истината, потърсихме за коментар
и директорката на приюта, в който момчето е било настанено преди да избяга. Вижте повече. Госпожо Стоянова, госпожа Виолета Калудова твърди, че 14-годишният ти син е бил настанен във вашият приют и е изчезнал на 22 октомври миналата година. Вярно ли? Да, това е точно така, да. Как се случи? Как го допуснахте? Нашия дом не е затвор. Ние настаняваме деца, които се нуждаят от закрила. Не ги настаняваме на сила, а по тяхната воля. Децата могат да излизат от дома, след като могат да играят на двора с възпитател. Могат да напускат и дома за малко и да се върнат. Така че той, ако желая, винаги може да избяга от нашия дом. Той е от такъв тип. Той приютява деца, които се нуждаят от това приютяване, а не деца, които на сила са в този дом. Тоест не можем да ви виним за това, че не сте опазили едно момче, което е избягал по своя воля, както сам ми призна. Не, не може. Такива са принципите. Той е свободен и има право на избор. Имате ли впечатления въпросното момче, дали се е срещало с мъж на територията на вашия приют? Не мога нищо да кажа по въпроса, т.е. тя само един час при нас. Бил е преместен от друг дом, да. И само един час се е пристоял при вас? Само един час, просто веднага избягал. Явно толкова бързо не е успял да се адаптира. Разбрахте ли причината да избяга? Не е желало да бъде тук. Явно някой го е чакал отвън, но всичко това се случи толкова бързо, че ние не можахме да се ориентираме изобщо какво се случва точно. Когато е настанен при вас във вашия приют, това се е случило с заповед. Да. Знаете ли какво е било неговото семейно положение? Какво е наложил той да бъде настанен тук? Да. Всичко това, което ме питате, мога да го кажа в основа само на заповедта, която съм получила от отдела за закрила на детето. От нея знам, че семейството на детето, родителите, семейството се разпада, родителите се разделят поради проблеми. Семейни проблеми, тук за алкохол се говори от страна на бащата. След това майката заминава в Монтана, но не взема детето със себе си, а го поверява на грижите на мъж, който е около 30 годишен, мисля, и който няма родствена връзка. Може ли да назовете името на този мъж? Мъжа... Да, сега ще погледна Любомир Георгиев. Да. Любомир Георгиев? Да. Същия, за когото се твърди, че е държал 14-годишното момче против волята и е искал от него интимни ласки. Не мога да кажа нищо, това са само слухове. Госпожо Калудова, кажете факти. Го вие. Вие сте поверили сина си? Аз съм си поверила сина ми, иначе, доколкото знам, аз това нещо не го знам, аз да съм поверила сина ми. Отговаря ли на истината? Поверили ли сте сина си на въпросният Любомир? Не. Не съм. И затова съм го оставила точно заради тая причина. Той госпожо Стоянова, от кого имате информация, че детето е поверено на грижите на Любомир? Имам информация от заповедта, от отдела за закрила на детето, че детето е поверено на Любомир и той има документ, с който госпожата го упълномощава да представя детето пред училището. Нищо повече. Само това да го представя. Пълномощно подписвали ли сте? Да. Пълномощно не съм подписвала. Или друг документ, с който му давате представител на власт. Да го представлява пред училищните власти. Друг документ не. Не съм. Виолета, на колко години е синът ви? Ще можем ли да разберем конкретно и последно? Да. На колко? На 13. На 13 години? Да. При малко пак го заявих тук пред цялата зала. Защото в репортажа каза, че е на 14. Объркала съм се, защото... Добре, няма да те питам дали ще се объркаш с това на колко години са останалите деца, но знам, че имаш 4 деца. Да. От колко мъже? От един мъж, значи от двама мъже. Каката е от друг мъж, така. А тези трети момчета са от един и същи човек. Добре, колко време живя с мъжа, от когото имаш 3 деца? Около 15 години някъде. И кога и защо се разделихте с него? Значи разделихме се поради причината от тая, която той употребяваше алкохол. И всичките си пари ги проиграваше на машинки и всичко харчеше за хората, отколкото за вкъщи. Добре. Тъй като трябва да започнем съдебната част, само да опитам, ти имаш 4 деца, 2 от тях са в приют, дом или... Да, каката е на 20 години, самостоятелна е и най-малкото е при мене. И това най-малкото, което е при мене, до сега никой не го е взел от социални, закрила... То на колко години? На 6,5 и в момента. Ма ти чак си изненадана, че не са го взели.
Не, че не съм извинена това, че, че в един град е едно, в друг град е друго. Даже аз претендирах пред, че исках и другите лица да се прехвърлят, защото след като аз имам регистрация във Враца, би трябвало закрилата във Враца да отговаря за другите две лица, а не Варна. А защо не са при теб? Ами, защото в момента нямам такава възможност. Адвокат Бастрев. Преди да започнем съдебната част, само да ви питам, чести ли са случаи като този в съдебната зала и като гледахте репортажа, какво видяхте? Що аз да ви кажа, видях един човек, който не знам дали е виновен или не, но мен ми се стори наистина привързан явно към това момче. Как отличавате доброто от злото от човека, който наврежда с човека, който се опитва да помогне? Едно изречение за старт. Начало. Нашата работа на адвокатите в такива случаи е изключително трудна. Ние виждаме, опитваме се да намерим добрата страна на хората. За привързаност може да се каже нещо в очите на господина, но това, което видях аз най-много, е оплаха от това, което се твърди спрямо него. И именно тези са много чести случаи в практиката да се търсят материални изгоди. От, като от се наклеветява някой именно тези за нещо, което не е извършил. Недоказани са изключително опасни за обществото, защото ние всички можем да станем жертва на такива. Разбрах ви много добре. Време е за същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Здравейте, добър ден на всички. Седнете, моля. Съдът открива съдебното заседание. Ищецът Виолета Калудова се явява лично. Ответната страна е Любомир Георгиев. Не се явява, надлежно уведомен, представлява се от служебен защитник Емануил Бастрев, Софийска адвокатска колегия. Здравейте, колега. Благодаря. Здравейте. По хода на делото постъпват ли възражения? Да се гледа ли вашето дело? Да се гледа ли делото? Да. Възражения по хода? Не, да се даде ход. Да се гледа. За да определи дава ход на делото, да пристъпим към изясняване на спора от фактическа страна. Госпожо Ищец, вашето дете как се е озовало при ответника? От видеоматериала съдът проявява интерес към пълномощно с нотариално удостоверяване, за което се твърди, че вие сте издали на господина. И той се легитимира, че детето на законно основание се намира при него. Питам ви, кога и по какъв повод му подписахте това пълномощно? И си помислете преди да ми отговорите. Слушам ви. Значи той един ден беше ми се обадил, аз бях в Монтана. Аз по принцип вече от близо 3 години ще направя по този край. Любомир ти се обади. Да, Любомир беше ми се обадил. Значи аз този Любомир го познавам от един мой комшия, който е баща на този Любомир. Значи повече познавам баща му и брат му, отколкото съм я. Значи Любомир, аз съм го виждала бегло, но не е така да... Здравей, здрасти, и това е. Нещо друго. Любомир ви се обажда един ден и какво? И ми разправя, че сина ми е бил ходил по улиците, че нямало е къде да живее. И дали съм имала нещо против да живее сина ми там при него. Кога се провежда този разговор? Може ли да си припомните кога? Преди или след изчезването на момчето, имам предвид, от дома? Значи, преди изчезването от дома. Колко горе-долу време преди изчезването му? Някъде около 7-8 месеца. Някъде. 7-8 месеца. Някъде и там. Вие, след като той ви направи забележка или изрази тревога пред вас, че детето ви се разхожда безнадзорно, какво предложи той? Еми, значи той нищо не ме е предлагал, само искаше да се измести, защото детето ми учеше в едно седмично училище в квартал Дружба, който се намира до Варна. И беше ми казал дали може да го измести от едно училище на друго училище. Чакайте малко, ама той за да го измести, той трябва да има някакво основание детето да бъде при него. Ми, значи, той какво ми обясни, ви предложи че... той във връзка с детето? Еми във връзка с детето каза, че ми щял да се грижи за него, но пари не ми е предлагал. Предложил е да се грижи за него? Да. Какви грижи по-точно предложи? Еми, че ще му купува там учебници, тези материалите, които са за училище.
И също така и да живее при него. Да живее при него. Да. Вие отидохте ли да видите дома на този господин? Има ли условия там за детето ви? Как се съгласихте след като не го познавате? Значи аз до дома му не съм отшла. Но аз и също така и познавам и сестра му. На той е Любомир. Познавате семейството на Любомир? Значи семейството на Любомир го познавам. И от моя гледна точка, викам сега, те са добри, защото баща му е добър. Баща му многократно е идвал да ми помага. Само, че той ви каза, че заедно с своето семейство, с баща си... С майка си. Майка си ще гледа детето или сам той ще го гледа? Еми, той, майка му щела да помага там, сестра му и също така сестра му... Преди знаеш, че имаше едно дете. И сега да дойдеме до най-същественото. Подписахте ли му такова пълномощно? Подписахте ли му? Нотариално. Значи аз отидах в нотариуса. Искра Фидосова се казва жената, която е нотариус. Тишина в залата. Говорим за град Монтана. Да, което е в град Монтана. Даже и носите някаква бележчица, която е. Дайте да погледнем тая бележка. Тук ли е? Само не знам, може и да съм... Отидохте? Значи в чантата може да е. Отидохте да подпишете пълномощно, значи, на този господин. Жената ми каза така. Родителски права не може да се правят пълномощни, тук така, без намесата на закрила на детето. И съда така мисли? Но да. Какво е станало после? И ми обясни жената, значи мога да вика, може да направиш единствено пълномощно, което вика да му закупува материали и да те представлява, вика, пред родителски срещи. Училищните власти. Пред училищните власти, но случайно, не е нещо по-конкретно. Случайно да пазите копия на това пълномощно при вас? Не. И какво стана? Вие подписахте при госпожа нотариуса това пълномощно. То там ли беше изготвено на място? Там на място беше изготвено без Любомир. Без Любомир, без но Любомир. Вие си дадохте вашата лична карта, аз беше направено. Аз дадох моята лична карта, направи се това нещо и това вече го изпратих във Варна. Изпратихте му го във Варна? Да. И от тук нататък, вие ли го запознахте с детето във връзка с пълномощното? Как казахте на детето, ще бъдеш при този човек, еми, временно в началото, ли, постоянно ли? Значи сина ми не... го мислеше за добър човек. И вика, мамо, нямам нищо напротив, вика да живея. Да, а някакви, разбрахте ли се някакви пари на вас да дава господина във връзка с това, че детето ще живее при него? Не, не, не. Договорихте ли си за някакви суми той да ви дава на вас? Предлагал ми е пари той, но аз не съм предлагал ви е пари. Еднократно или месечно ви е предлагал пари? Еми, той постоянно ми звънеше и се ми вика, имаш ли нужда от пари, от нещо. И аз му казах, че нямам нищо... Добър човек ли е Любомир? Значи, според мен е това, което научих от сина ми, че аз с течение на времето разбрах добре, вече... Добре, оставете това, сина ви. Сина ви е дете. Да. Каква е вашата преценка? Какъв е той по отношение на детето? Грижовен ли е? Добронамерен ли е към детето или има някаква друга причина? Има някаква друга причина. Колега, въпроси към госпожа Ишцата. Имате ли във връзка с това, което се изнесе, защото тя сега изнася нещо различно от това, което беше съобщено във видеоматериала? Оказа се различна фактическа обстановка. Давала е такова пълномощно. Давала е такова пълномощно, от което става ясно, считам, че има намерение все пак този човек да полага някакви грижи за детето. Бих искал да попитам, да разясните на съда. Господин Георгиев каза по видеото, че вие сте поискали 20 000 лева за това дете. И какво, какъв въпрос зададохте? Че той твърдеше, че вие сте поискали 20 000 лева от него, за да продадете детето и отделно от това, че сте извършили нападение спрямо неговия баща. Верени ли са тези твърдения на господина? Значи, от него да съм искала 20 000 лева, това не е верно. Той ми е предлагал, даже имаш един случай, когато пратиха ми от някаква фондация Звездомира Чапарова. Тази жена ми предлагаше да попълня някакво пълномощно, че те да ме представляват мене. С една дума всичко беше свързано с този Любомир. Той се свързва с тази Звездомира Чапарова, тя ми праща някакво пълномощно. Така, сега да ви питам, стана ясно, претендирате ли за парично обезщетение, защото това също не е заявено пред съда. Претендирате ли за парично обезщетение от господин ответника Любомир Георгиев за това, че същият е, твърдите, че е блудствал с вашия син, доколко установено и доказано това отделно. Има ли парично изражение претенцията? Не. Пари търсите ли от него сега?
Ние не търса никакви пари. Къде се намира детето ви в момента? Се намира... Да. В момента се намира в някаква къщичка, която е пак така... В приюта ли? От семейен тип, деца казва. Център за настаняване от семейен тип. Да, във Варна. Добре, ви имате 4 деца и нито едно не живее при вас. Едно живее при мене. Малкото. Най-малкото. Само, че в документите по настаняването е записано, че вие не сте в състояние да се грижите за децата. И аз искам да ви питам, вие до кога ще раждате деца и ще ги оставяте държавата да ги настанява в специализирани институции? Това искам да ви питам. Не сте длъжна да ми отговорите. Но вие също сте поставили детето си в една опасност. По същество. Слушам, колега. Защото на спора считаме, че искате процесуално допустим, макар и да не става много ясно каква точно е претенцията на госпожата. Същият обаче е неоснователен, може да бъде оставен без уважение, като изцяло недоказан. Не е налице нито едно доказателство в подкрепа на твърденията на госпожата. Такива при всички случаи, особено когато става въпрос за престъпни деяния, трябва да има сигурност да се създаде в съзнанието на съда и на съдебните заседатели също, че такова деяние наистина е било извършено. В конкретния случай ние не станахме свидетели на нито едно доказателство в тази насок, проди което мога да оставите искът без уважение. Очертава се една фактология, при която сякаш подбудите за това дело са различни от тези, които са обективирани. Сякаш искам да го казвам така изглежда. Благодаря ви, колега. Съда се оттегля на съвещание и ще постанови решение. Всички да станат. Виолета? За мое спокойствие да опитам, бременна ли си? Не. Добре, успокоих се. Не съм. Така. Възможно ли е синът ти да лъже? Извинявам се, че ще задам този въпрос. Синът ми да лъже. Защото адвокат Бастрев каза, че няма никакви доказателства, но ние чухме детето, което казва. Нали? Че, което все пак само по себе си би трябвало да си е доказателство. Адвокат Бастрев, не съм ли права? Така е. Така е. А вие обвинихте, че може би за това се нали, крият пари и други интереси. Възможно ли е детето също да е замесено в някаква такава схема? Да. Това подозирате вие, така ли? Да. Има такива случаи в практиката, поради което... Ти лъжеш ли често? Не. Защото тук кой казва лъжи постоянно? Моника. Добре, заби микрофона, Моника, и кажи защо според теб лъжи постоянно, Виолета. Мисля, че тук сме... Това е изнудване. Това мисля. Отучено е детето по някакъв начин да изглежда. В репортажа на няколко пъти Жоро Игнатов, например, те попита за документа, ти каза, че няма никакъв документ. А документ все пак излезе. Нали? Нотариално заверен документ. Верно, че там да го взима от училище или да го наблюдава, но все пак ти си дала и отстъпила част от грижата за сина си на Любомир. Аз също смятам, че детето е манипулирано. Също смятам, защо? Че детето. Еми, тя защо дава според теб той е излъгал в репортажа? Защото може би има финансова страна въпроса. Детето. Нещо парично, ако му е внушено, да му се каже, дай сега да излъжеш, па ще вземе пари, нещо, повечко. Аз... няма досег до детето, доколкото... Имах възможност да разгледам и фейсбук страница на Любомир. След малко обаче ще ви кажа повече за това какво видях. Вие имате още една минута да гласувате на страница на Съдебен спор във фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото и щата Виолета Калудова или Любомир Георгиев, който е ответник. А ако искате да разгледаме и вашият казус, потърсете ни по някои от следните начини на телефон 088-6363-444 на адрес град София 1592, булевард Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл Спорваме мускула, ntv.bg. Прикъсваме за малко, след което ще видим моралния вод и съдебното решение. Останете с нас. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 425 на Съдебен спор, който условно сме нарекли блудства със сина ми. Това твърди ищцата Виолета Калудова. Ответникът Любомир Георгиев се представлява от служебно назначеният адвокат Емануил Бастрев, който оспорва иска, нали така? Точно така. Продължавате да оспорвате иска? Да. Добре. Пристав Спасимиров може да събере моралния вод, за да видим как мислят нашите съдебни заседатели, както ги нарече адвокат Бастрев. Да. Спокойно, Иляна, че е паднал от общо, ще се го вдигнеш. Сега, продължавам да слушам вашето мнение. За какво? Още едно мнение. Нана, може ли само да кажа нещо? Има слушам досъдеб... ви, не ме питайте дали може или не може, да. Значи има досъдебно производство, в което не са установени, както каза адвокат, никакви доказателства за блудство, а още повече за полов контакт. Добре.
това за мен е набедяване, което е престъпление също. Това, което видях наистина, разглеждайки страница на Любомир Георгиев във Фейсбук, е, че те непрекъснато той поства снимки с детето на басейн, на фитнес, голи до кръста. Даже имаше една снимка, няма да забравя, просто седнали и той го е пригърнал така. Ама, в смисъл, това, което аз бях и направих коментар към Жоро Игнатов, беше, че просто изглежда като братя. Някак си така една загриженост, нещо, но нищо не се опитам да кажа, само пресъждавам. Така, слушам. Да, аз според мен има нещичко, не мога да стигна до същината, но той полагал, мисля, че грижи, защото го е виждал, че няма кой. Майката е безотговорна. Сега, може и да е влюбен. Може да изпитва и чувства. Не. Аз не отричам такава линия, евентуална казвам, но това пак не означава, че той е извършил което и за просто... което се говори или набеждава, или не, да, обвинява. Аз съм 100%. Добре, искам да те опитам, Виолета. Ти добра майка ли си според теб? Един много простичък въпрос. Значи, аз мога да се нарека да добра майка. А, стига, бе. Гледам си децата, но... Верно ли? Значи, на два пъти съм ги варила тези деца от дома. И на два пъти са прибирани по вина на каката и на бащата. А ти, чакай се, а ти защо ги вадиш от дома? Какво можеш да им предложиш? Какво им даваш? Бой, не мога да им предложа, защото никога не са. Значи, единствено, на което съм посягала, това е на каката, отколкото на другите си деца. И ти смяташ, че си добра майка? Да, смятам, че съм добра майка. При факта, че си родила 4 деца и 3 от тях са в приют. Не полагаш грижи за тях? Две от тях. Две. Най-малкото е при мен и в момента ходи на градина в Монтана. А четвъртото? А тя е пълнолетна, да. Да, тя е пълнолетна. Защо съм бил в институция, затова те подкрепям, че ти преди малко каза, че тя, оставяйки децата, ги остава в опасност. Аз съм израснал в институции за деца сираци. Имам някъде двама брата, които не мога да ги намеря къде са. И това нещо ощетява децата, които бъдат изоставени в домове. И това наистина е много тъжно. Защото ние се разделяме като връзка, аз имам някъде брат и не мога да ги намеря. А ти знаеш ли изобщо родителите ти? Познаваш ли? Знам знам имената на майката, обаче по ЕГН-то ми е трудно да откри, защото няма ЕГН самата жена. Много съжалявам. И се надявам, ако ме гледа нали някой кот, нали брат ми или нещо, да мога да го открия и ще бъда много щастлив. Специално в някои от следващите предавания ще ни кажеш да как се казват или кога си роден. Изобщо подробности няма, защо да ни благодариш. Може ли да видим моралния вод? Виждаш ли какво означава едно дете да знае само имената на родителите си или... Оу! Само един от хората в залата е гласувал срещу... Я бих искала, но си стара топчета. Моля? И аз бих искала за нея, тъй като ми се струва, че би могло да е истина това, което твърди момчето. Според мен тя не е имала достъп до детето, за да тя да му внуши тези все твърдени. Пак подозираш, че може и да се крие истина за думите на детето и това, което се казва. Нека да видим и как са гласували нашите зрители във Фейсбук. Моля ви се, ня изяждайте. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемец съдия Ирена Александрова. Съдебно определение. Днес на 18 декември 2016 година съдия Александрова по исковата молба на госпожа Виолета Калудова против ответника Любомир Георгиев с твърдение за осъществени от последния блудствени действия по отношение на нейния непълнолетен син. Съдът намира от правна страна, че претенцията е процесуално недопустима поради липса на формулирана същинска претенция в смисъл на искане за обезвреда по нейното същество от името на майката като подпомагащ родител на детето. Отделно от това, фактическата обстановка остава неизяснена и недоказана, но все пак съдът намира, че е нужно да изпрати сигнално определение до прокуратурата за извършване на предварителна проверка по така изложените обстоятелства, защото е възможно детето и да също така да е обект на манипулация. Като гражданска претенция съдът намира иска за недопустим, предвид на което съдът определи прекратява производството по делото поради недопустимост на претенцията. Това е съдебният акт. Закривам заседанието. Свободни сте. Ами... Не знам кой е крив и кой е прав, няма да разберем в това студио, но надявам се детето да не страда. И останалите ви деца също. Благодаря ви, отзад се чува много е хубав адвокат Бастрев. Извинявайте, не можах просто да се стърпя. Така, приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд. В събота са поредните ни правни консултации. Може да се запишете на телефон 088-6363-444. А вие помислете си върху въпроса. Каква майка съм?